точна, че има хора в залата, които искат да чуят. Няма. Да слиза това. Два, трима, от 50 души. Добре. Бог да благослови ръцете ви в името на Исус. Амин. Как се чувствате, искам да попитам първо? Благословени. Допреливане. Допреливане. Амин. Тази вечер искам да започна една проповед, върху която ще говоря, която наистина е много важно да се знае и да се чуе внимателно, и не само да бъдем слушатели, както и Божието Слово ни казва, но да приложим всичко това, което сме чули или сме разбрали, или сме научили, или каквото и да било, да го приложим. Словото на Господ има сила тогава, когато не само се слуша, а когато се прилага в живота на човека. Амин! Всички ние може да знаем, може да не знаем, но всички си имаме врагове. Нали? Имаме си врагове със свят. Със сигурност. Да не говорим за най-голямия враг. Сатана. Тази вечер темата е озаглавена врагът на вярата. Кажи врагът на вярата. Освен, че ние си имаме врагове в живота ни, ние трябва да знаем, че нашата вяра, вярата ни в Бога, има враг. Брат Стоян, нали не ми се сърдиш? Прости ми, ако днешно съм те наредил. Искам да бъдеш буден. Ти си благословен. Бог умножава дните ти. Алелуя. Къде бях? Спрял? Така. Вярата ни има враг. Бог е обещал на своите люди, избавление от всяка една ситуация в живота си. Независимо дали проблемът е физически или духовно, Бог е обещал на своите деца, на онези, които какво? Които вярват в Него. Бог е обещал избавление чрез вяра. За да бъдеш избавен от дадена ситуация в живота ти, ти е необходимо да имаш вяра, че един ден няма да е все така. Нужно ти е вяра да кажеш, аз вярвам, че състоянието ми, да, сега може нещата да не вървят както трябва, да, може би сега семейството ми да не е както трябва, но аз вярвам, може да не е утре. Може и да не е други ден, може да не е този месец или тази година, но аз вярвам, че всичко ще бъде благословено. Било то семейството ми, било то работното ми място, било то децата ми, аз вярвам и стоя върху вярата си и нищо не може да ме поплати, че един ден ще получа това, което дълго време съм се молил да получа от Господа. Ето това означава вяра. Понеже дявола не иска да си вярваш, понеже дявола се страхува от упованието ти и вярата ти в Бога, понеже той знае, че онези, които вярват в Бога, той знае, че всичко е възможно за онези, които се съмняват. Всичко е възможно за онези, които какво? Които вярват. Знаете ли, ние вярваме в един неограничен Бог. Ние вярваме в един Бог, за който Бог няма невъзможни неща. Просто няма ситуация в живота ти, от която Бог да не може да те отърве. Няма проблем в живота ти, от който Бог да не може да те измъкне. Няма такъв. Има една поговорка. Няма начин да няма начин. Така че, кой е онзи враг? Кой е онзи враг на вярата ни? Най-голямият враг на вярата в човека е съмнението. Кажи съмнение. Тази вечер ще поговорим за съмнение. Съмнението какво прави? Съмнението обесилва вярата.
и я прави невалидна или безплодна. Още в начало в Битие, когато Бог постави в Едем човека и неговата скъпоценна съпруга Евичка, не нашата Ева на Мариан, Ева, дявол се възползва от това, че тя по някакъв си начин се отделила за малко време и дошъл при нея с въпрос. И въпросът на дявола, знаете ли какъв беше? Първият въпрос, който беше зададен на Ева е: наистина ли каза Бог да не ядете от плодовете в градината? Наистина ли? Как ви звучи тази думичка? Наистина ли? Това не е съмнение. Още в начало, първото нещо, с което дявола започна в ума на Ева, е какво? Съмнението. Преди това, Адам и Ева бяха в съвършена вяра. Вяра, в която нямаше дори капчица съмнение. Вяра, която никой не можеше да спре. Но един ден дойде дявола със своята стрела, насочи лъка си към нея и започна да стреля. Стрелата на какво? На съмнението. Наистина ли? Наистина ли? Много пъти дявола идва в живота ни със същата тази стрела. Чуйте, тактиката, стратегията на дявола не се е променила и до днес. Той действа по абсолютно същия начин, както е действал още в Едемската градина. Идва в живота ти, опъва лъка си, опъва и насочва стрелата си към теб, стрелата на съмнението, и ти задава въпроса: наистина ли си мислиш, че ти си Божие дете? Наистина ли си мислиш, че Бог ще се занимава точно с теб? Бог и твърде заед. Няма време за теб. Наистина ли си мислиш, че Исус умря за греховете ти? Наистина ли си мислиш, че Бог те обича въпреки твоите грехове? А спомняш ли си какво си направил оня ден? Наистина ли си мислиш, че Бог те приема? И в този момент, понеже лъкът е опънат и стрелата е в посока към нашия ум, към нашия живот, ние се замисляме върху тези въпроси и си задаваме въпроса: дали наистина пък Бог ме обича въпреки всичко? В този момент ние отваряме една голяма врата за какво? За съмнението. А съмнението е средство, чрез което дяволът иска да обезсили вярата ти. Да бъде вярата ти безплодна. Това е стратегията на дявола. Още от навлизането на греха в човечеството, до края на дните, до края на дните, дявола ще започне и ще продължава да идва и да ти нашепва и да те застрелва с думи и мисли на съмнение. Защо? Защото всяка стрела, изпратена от дявола, стрела на съмнение, се стреми да те повали на земята. Съмнението поваля вярващия човек на земята. Съмнението е средството, чрез което дявол иска да те унищожи като духовен, като вярващ човек. Исус също на земята, когато е бил, се е срещал с много хора и е бил в различни ситуации, в които се е срещал с съмнение. Ние го отворим в Марк 6 глава, от 1 до 5 стих. Марк 6 глава, от 1 до 5 стих. И каква беше темата ни тази вечер? Врагът на вярата. Ако е онзи враг на вярата, може би вярата има и други врагове, но тази вечер ще се спрем точно върху този враг, наречен съмнение. Чуйте сега, до 5 стих ще четем заедно. И той излезе оттам и дойде в своята родина. И учениците му вървяха подир него. Когато настана събота, почна да получава в синагогата и мнозина, като слушаха, се чудиха и думаха: откъде има той всичко това? И каква е
дадената на този мъдрост и какви са тези велики дела, извършени от ръцете му. Той не е ли дърводенецът, син на Мария и брат на Яков и Йосия на Юда и Симона и сестрите му не са ли тук между нас? И те се съблазниха в него. Исус им каза, никой пророк не е без почет, освен в своята родина и между своите сродници и в своя си дом. И не можеш и да извърши там никакво велико дело, освен дето положи ръце на малци, на болни и изцели. Исус се намира в едно такова място, в своята собствена родина, която той произлиза. Хора го виждат наоколо, върши велики дела и си задава въпроса. Откъде този има всичко това? Откъде има всичката тази власт? Той не е ли синът на дърводелеца? Божието слово казва, че те се съблазниха в него. Понеже те се съблазниха или осъмниха в него, Исус беше възприян и не можеше да извърши никакво дело, никакво велико дело на това място. Каква е причината, поради която Исус беше, не можеше да извърши нищо тогава? Какво го накара? Дали Исус не можеше да го направи? Дали Исус беше безсилен в това положение? Съмнението на хората, презрението на хората, съблазнението на хората. И може би си казва някой на теб да те посочи така. Обесила Исус в това отношение. Чуйте, Бог иска да изцери всички. Вярвате ли, че Божията воля за човечеството, за всички хора е да бъдат здрави, да бъдат изцерени и съвършено? Вярвате ли в това? Аз вярвам. Ако Божията воля, Божието намерение е хората да бъдат изцерени, тогава питам аз, защо всички не са изцерени? Защо всички в това отношение не бяха изцерени, а бяха само малцина? Защото само малцина проявиха вяра. Само малцина проявиха вяра. Чуй, дори всички около теб да отстъпят, дори всички около теб да се усъмнят, ако искаш да получиш своето възстановяване, своето изцеление, дръж се в вярата. Нека вярата да бъде твоята основа, на която ще стъпиш. А вярата идва от... Ако словото на Господа е основа в живота ни, ние никога няма да се поплатим. Ако чрез словото на Господа идва вяра в живота ни и ние приемем това слово, както казва и Божието слово, нека това слово да бъде дълбоко във вашите сърца. Амин. Съмнението обесилва вярата. Искаш чудеса, искаш велики дела, искаш изцеление, искаш възстановяване. Съмняваш ли се? Имаш ли съмнение в живота ти? Има ли мисли в ума ти, които ти казват, ама няма да стане сега, може би Бог иска да те изцели другия път? Абе, не чакай тук да получиш своето чудо. Исус искаше да изцели всички, но много малко от тях проявиха вяра. Вяра, кажи вяра. Вяра. Съмнението е заплаха за вярата. Бог е всесилен, има пълната власт и сила да се справи с всяка ситуация. Той е неограничен Бог, но понякога или в повечето случаи ние поставяме Бог в рамка. Но Бог иска да разруши тази рамка, в която ние сме го поставили. Бог иска да разруши тази рамка, в която ние сме го поставили. За Бог няма нищо невъзможно, но ние, като хора, поставяме и ограничаваме Бог и си казваме, Бог може само това. Бог може само това. Бог може само това. Чуй, Бог може всичко. Бог може всичко. Просто е необходимо да се отречеш от съмнението ти. Просто е необходимо да повярваш.
Много пъти Исус е срещал с болните и им казва така, искаш ли да оздравееш? Да, нека ти бъде според, според съмнението, според вярата. Да, според вярата. Само този човек, който няма в сърцето си съмнение, може да получи от Господ. Само онзи човек, който възложи вярата си. Знаеш ли, вярата е доверие. Нямаш ли вяра, нямаш доверие. Ако нямаш вяра към Бог и нямаш доверие, тогава питам аз, за какво идваме? Божието Слово казва, всеки, който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог. Не мога да дойда при Бога, но в същото време да не вярвам в Бога. Да се съмнявам в Него, да се съмнявам в силата Му, да се съмнявам, че Той може да се справи с всяка една ситуация в живота ни, независимо колко е тежка тя. Кажи вяра. Вяра. Бог да ни спълни с вяра. Амин. Когато идва вярата в живота ни, няма място за съмнение. Когато дойде вяра в живота ти, заедно с вярата идва изцеление. Когато дойде вяра в живота ти, заедно с вярата ти идва освобождение. Когато дойде вяра в живота ти, заедно с вярата идва успеха. Нямаш ли вяра? Няма изцеление. Нямаш ли вяра? Няма освобождение. Нямаш ли вяра? Няма нищо. Няма нищо. Чуйте какво казва сега в Еремия 32, 27. Еремия 32:27. Знаете ли, Бог е много по-свят. Бог е много по-силен. Бог е много по-могъщ. Бог е много по-по-по-по, отколкото ние си го представим. Бог е по-голям от представите ли за Него. Бог иска да разбие тази вечер представите ти за самия Него. Ами, Бог иска, ако си го поставя в живота ти, в една рамка и се го ограничава и си казал, а Бог може с всичко да се справи, но не и с това. Бог иска тази вечер да разруши тази рамка, защото иска да ти покаже, че Той не е това, което ти мислиш за Него. Той не е това, в което ти вярваш за Него. Той не е това, което ти си мислиш, че е. Бог иска да разбие представите ти за това, кой е Той и какво може. Кой е Той и какво може. Вижте, ето аз съм Господ Бог на всяка твар. Има ли нещо мъчно за мене, казва Господ? Нека този въпрос да се забие в ушите ни. Има ли нещо невъзможно за Господа? Има ли нещо невъзможно за Господа? Няма. Бог може всичко. Но има едно но винаги. Бог не може да направи нищо в живота ти, ако не вярваш. Да, Бог е силен. Да, Бог е могъщ. Той може всичко. Той е всесилен, Той е всезнаещ. Но Той е вързан чрез съмнението ти. Бог е безсилен да ти помогне, ако не вярваш, че Той може да те помогне. Да ти помогне. Бог е безсилен да ти помогне и да ти извади от дадена ситуация, да те постави на по-добро място, ако ти не вярваш, че Той го може. Ето за това, не трябва да поставяме Бог в рамки. Бог е повече, отколкото ние си го представяме. Бог е по-силен, отколкото ние знаем. Бог е по-могъщ, Той е по-свят. Той може много повече от това, което ние си мислим, че Той не може. Той може всичко. Той може всичко. Кажи на човека до себе си, Той може всичко. Нека сега отворим Евреи 11:6. Ще помоля отново официално да изключим телефоните си. Сестра, нали не правиш дарение тази вечер? Евреи 11:6. Да. Чуйте, а без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Защото който дохожда или който идва при Бог, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тия, които го търсят. Без вяра не е възможно да угодиш на Бога. Нямаш ли вяра? Нямаш ли истинска? Чуйте, истинска вяра. Не вяра. Някаква вярка там, някаква малка вярка. Бог иска да имаш
вяра. Не вяричка, да, не вяричка, той иска да имаш вяра. Вяра, която не е примесена с квас на съмнение. Вяра, в която няма съмнение. И Божието Слово казва, каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че вече ето така вяра. Бог иска да имаш вяра, която премества планини. Вяра, която премества планини. Ако искаш да бъдеш угоден на Бог, трябва да си зададеш въпроса на първо място. Имам ли вяра? Да. Който и да го питат отвън, ти вярваш ли в Бог? Ще кажа, да, вярвам. Едно е да вярваш, друго е да повярваш. Да вярваш означава да се съгласиш. Да повярваш означава да се покориш. Повтарям. Да вярваш означава да се съгласиш. Да, има Бог. Да повярваш означава да се покориш. Да, има Бог и аз ще направя всичко, което Той ми каже. Халелуя. Едва означава да повярваш истински. И повярвалите в Мое име, бесове ще изгонват, нови езици ще говорят. И ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. Амин! Значи стане това, когато започнем истински, не само да вярваме, защото и бесовете вярват. Знаете ли, че бесовете понякога имат по-голяма вяра от нас? Малко интересно, ли? Те вярват, дори понякога имат по-голяма вяра от нас. Защо? Защото те вярват и треперят. Те треперят от Бога. Но понякога ние не треперим, няма никакво страхопочитание, никаква почет. Във всяка вяра трябва да има почет. Във всяка вяра трябва да има покорство, за да има истински благословени резултати. Амин! Амин. Вярата е действие. Кажи действие. Действие. Това, че вие вярвате в Бог, тази вечер вие направихте крачка, като сте дошли на служение. И това е поради вярата ви. Вие днес пуснахте вярата ви в действие. Амин? Амин. Чуйте съмнението какво означава. Съмнението е място между вярата и липса на такава. Включва несигурност или недоверие, липса на сигурност относно даден факт, действие, мотив или решение. Какво означава съмнението? Липса на вяра, несигурност, недоверие. Когато ти имаш съмнение в себе си, това означава, че ти имаш липса на вяра, ти имаш недоверие, ти имаш несигурност. Ти не вярваш, че Бог може да ти избави, ти не вярваш, че Бог може да ти цели. И по тази причина ти не получаваш това, което искаш. Чуйте, когато се молим и се съмняваме, губиме си времето, няма да получим. Може да ви разочаровам тази вечер, но сега ще видим, че Словото го потвърждава. Преди да отворим този стих, нека искам да ви дам един пример в Матей 14:31. Тук става дума, когато трябваше да преминат от въдната страна с Исус и учениците, Петър, който ходи по вода. Чуйте, в момента, в който Петър направи крачка на вяра. Кажи вяра, крачка на вяра. И всъщност Петър ходеше върху Слово. Слово на вяра. Защо Слово? Защото в момента, в който Исус му каза, ела при мен, това беше Слово. Слово от Исус. В момента, в който Петър чу това Слово от Исус, той започна да ходи във вяра. Откъде идва вярата? Слово. Тогава Исус му казва, ела, той чу тези думи, вдъхновен, пълен с вяра, или с вяричка, не знам какво имаше, тръгна, започна да ходи по вода. В момента, в който се обърна наляво, в момента, в който видя вълните, в момента, в който видя своя борч, в момента, в който видя своя заем, в момента, в който видя своето състояние, в момента, в който видя, че всеки момент сигурно ще го изгонят от работа. В момента, в който видя, че вече семейството му се провала. В момента, в който видя, че вече децата му не го слушат, не е както трябва. Нали разбирате защо казвам всичко това? Какво стана с него? Представям си как Сатана стои на брега, опънал един лък
и само чака Петър да направи някакво действие. В момента, в който Петър тръгна, Сатана какво направи? Изстреля своята стрела на съмнение директно в неговия ум. В момента, в който видя обстоятелството, той започна да потъва. Чуй, съмнението в живота ти ще те кара да потъваш. Да потъваш в безнадежност, да потъваш в отчаяние, да потъваш в гордост, да потъваш в депресия, да потъваш в страх, да потъваш в паника, в несигурност и накрая сигурно ще си кажеш, ще си казваш, защо ми е да живея? Защо ми е да живея? Много хора, които са потънали, кажи потънали, много хора, които са потънали в страх, в паника, в депресия, в отчаяние, повярвайте ми, искат за себе си да бъдат. Колко често в живота ти си казал, по-добре, жама, по-добре да се отида от този свят. Не сме ли си го казвали, когато бяхме в отчаяние, в скръп, в проблеми, в агония, в болка, в мъка, в депресия, в паника? Не сме ли си го казвали? И хората си мислят, че освен смъртта за тях друг изход няма. Но чуй, освен Исус, друг изход за тебе няма. Много често ние бъркаме входа с изхода. Съмнението, смъртта не е изход. Смъртта е вход към нещо по-лошо. Ако искаш да излезеш от една ситуация, не ти е нужно съмнение. Защото съмнението те натиска на това да потъваш. Нужно ти е, чуйте. Нека 30 стига видим само за малко. Но като виждаш вятъра, силен оплаши се и като потъваш извика, казвайки, Господи, избави ме. Исус веднага простря, какво? Простря ръка, хвана го. И му рече маловерецо, защо се усъмни? Защо се усъмни? Сега нека си зададем въпрос. Дали сме на повърхността или вече сме потънали? Всички вие трябва да се отговорите. Причината за това, че някои хора потъват, каква беше? Съмнението. Чуйте какво направи Исус. Понеже той е видял съмнението му, хвана го за ръка и отново го изправи и му каза, защо се усъмни? Причината да потънеш е съмнението ти. Причината да потънеш е за това, че ти си маловерец. Защо се усъмни? Е, тази вечер Исус е казал, защо се съмняваш, че аз мога да те избавя точно този проблем, който ти си мислиш, че не мога? Защо си мислиш, че аз не мога да ти дам изход от това, в което се намираш сега? Ей, хора, Бог е дал и отворил път в едно голямо и безкрайно море на израелтяните, та Бог не може ли да ни избави от нещо по-простичко? Бог беше силен да раздели това голямо море на две, като разделя плътското и духовното. И на средата Божия народ, който държи Божието Слово, който е меч, който разделя. Ако ние вземем това Слово, винаги ще разделяме вярата от съмнението. Винаги ще можем да направим разлика кога вярваме и кога се съмняваме. Исус иска да ти подаде ръка тази вечер. Ако вече си потънал, Той иска да хванеш ръката му, за да ти изправи отново на крака и да продължиш. Амин! Ключно! Следващия път ще продължим. Амин! Сигурно някой си казва, слава да Господа! Има ли някой да свидетелства? Господи, молиме те за Бавация в името на Исус да дойде възстановяване в тялото и в ума и в живота и точно сега. Защото Исус е извоювал изцерение за нея в тялото и в ума и в дух, душа и тяло съвършено. В името на Исус ние прилагаме кръвта на Исус в живота ни. Молиме те и за това момченце, Господи, което е катастрофирал. Не знаем състоянието му, не знаем положението.
съжаление, но ти знаеш, защото си все знаеш и ти можеш, защото си все могъщ. Затова ние предоставяме тази нужда пред теб, като те молим за пълно възстановяване до такава степен, че да няма дори белези от всичко това, през което е преминал. В името на Исус, молиме те за Миша. Молиме те за този човек, който има рак. Понеже ние сме църква, която стъпила върху Божието Слово, понеже ние сме жива църква, която има Слово вътре в себе си, има основа, която няма до века да се поплати, ние прилагаме това Слово сега върху тази нужда и заповядваме в името на Исус Христос всяка ракова клетка да изсъхне в името на Исус, да бъде унищожена точно сега, защото кръвта на Исус може и има тази сила да изчиства. Затова нека кръвта на този човек да бъде съвършена и съвършено изчистена и пречистена в името на Исус Христос, да заповядваме на всяка немощ, болка от неговото тяло да напусне точно сега. За тебе няма разстояние, Господи, ти си навсякъде, ти си същия вчера, днес и ще бъдеш същия завинаги. Господи, ако ти си изцелявал преди, ти можеш и днес. Затова, Господи, ние те молим и ти благодарим за твоята сила, която тече. Моля те, придай вяра на молитвението ни, усили вярата ни, дай ни желание да четем твоето слово, за да може да нахраним вярата си и съмненията ни ще умрат от глад. Ние искаме да бъдем силни, а не слаби. Ние искаме да бъдем изцелени, а не немощни. Ние искаме да бъдем освободени, а не вързани. А всичко това, Господи, става чрез вяра. Дори спасението ни в тебе е чрез вяра. Моля те, придай ни вяра за спасение, вяра за изцеление, вяра за освобождение. Придай на нас и вяра, която е силна да премества планини. Господи, нека вярата ни да бъде динамична, да бъде като експлозив. Всеки, който се докосне до нас, да бъде изцелен. Всеки, до когото ние се докоснем, да бъде изцелен в името на Исус. Предаваме се в Твоите ръце, себе си, семейството си, децата си и бъдещето си. В името на Исус, Отче, поклон пред Тебе.